Награждавам проявилите се в охраната на държавна граница членове на доброволните отряди на трудещите си и местни жители, както следва. С грамота и ръчен часовник на стойност 65 лева Георги Андонов Керемидарски. Йордан Кирлов Керемидарски. Прибрахме се вечерта с жена ми от работа. Пуснахме телевизора, гледаме некъде около 10 часа вечерта. Минава момче непознато. Жена ми го видела през прозореца и ме помоли да го проверим какъв е. Аз тогава излезнах и пратих веднага жена ми да викне братовчет ми, Данчо, за да го разпитаме кой е, какъв и що е. Тогава той ни каза, че е тръгнал да премине границата, но не мога да се ориентира. Абе, казва, водичка ми си пие сам. И тогава казва, ще ме закараше до Кюстендил. Имаш ли кола? Викам, да, имам. Но като пи вода у мене, виде, че нямам гараж, нямам кола. Но го подедох, че колата ми е на площада, тук на деда ми в къщата живее. А стои. Той се съгласи да го доведем тук, за да го откарам. Бракна тук някъде си в фанелката, извади такъв голям труп пари и ми даваше 30 лева, за да го закарам до Кюстендил. Обаче съгласих на 5 лева, но като го откарам там, в града да ми плати. Тогава тръгнахме с Данчоте. Тук към съвета, предадахме го на двама гранични старшини и свършихме работа.